Metal. Ба, тук ще катериме. Идваме на гарата и гледай какво състояние. Ето е гарата. Много добре. Ще катерим ли днеска? Да. А така. Тук е малко хладно в момента още. Рано сутрин. Само се чува едно куче там какво е. Малко се е посрутило. Там си почива. Няма лошо. Ма не мисля, че може да се намери нещо вътре. Направо да продължаваме.
върти от нищо нещо. Не съм Исус, нито на 33, но нали светът се върти около мен и теб. Дали времето спира за мен и теб, или пък сбърках нещо. Модерен сън ти си, може би. Обичаш Гучи, Армани, Габана. Дали Ню Йорк е в твоите мечти, или е Лондон, Париж, Берлин? Къде завършват мислите? Какви са думите, които пееш? Субтитри искам, за да разбера дали светът се върти около мен и теб. Дали времето спира за мен и теб. Дали светът се върти около мен и теб. Дали времето спира за мен и теб, или пък сбърках нещо. Обикновен ден, може би. Красиво е като любовна сцена и самолет те разделя от мен, но нали светът се върти около мен и теб. Нали светът се върти около мен и теб. Дали времето спира за мен и теб, или пък сбърках нещо. Нали светът се върти около мен и теб. Дали времето спира за мен и теб, или пък сбърках нещо. Свърши, хай, какво ще кажеш? Много добре. Така. Да. Еголичният на спорт. Да. И се прибираме. Ай.